От детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение, чрез вяра в Христос Исус. 2 Тимотей 3:15. Свещените писания могат да ви направят мъдри за спасение. И това може да стане само както се казва, чрез вяра в Христос Исус. Това означава, че вие трябва от сърце да повярвате в Него и в Негото спасително дело, което извърши на Голгота. 1 година отново си отива. Направила ли вие вярата в Исус Христос вече мъдър за спасение? Или може би сте чели цяла година Божието Слово и листите от календара и нищо не е имало някакво въздействие, не ви е довело на колене пред Бога? Тогава все едно сте сядали постоянно на една отрупана с храна трапеза, само за да гледате, но без да се храните от нея. Така със сигурност няма да се заситите и ще трябва да си тръгнете отново гладен и жаден. Но доброто Божие Слово желае да утоли жаждата и глада на вашата душа. То желае да ви направи мъдър за спасение. Само да се чете или да се слуша Божието Слово е твърде малко. Да се постъпва според него и да му се вярва. Това прави сърцето щастливо, сега и завинаги. И Словото стана плът. Йоан 1:14. Най-великото събитие в историята е факт. Единородният Божий син дойде в този свят, роди се от жена, роди се и под закон. Той дойде в плът, подобна на греховната плът. Неговата външност приличаше на тази на човека, но същността му се различаваше значително. Той беше без грях. Той не съгреши, не познаваше греха. Тази тайна на благочестието е голяма, понеже той се яви в плът. И той ни явява любовта на Отца. Възлюбил си тях, както си възлюбил мене. Вършеше и говореше само това, което беше видял и чул при Отца, и както бе научен от Него. Целта на идването му в плът бе да прослави Бога с чист и безгрешен живот, но също и да извърши делото, което му бе възложил, да изкупи тези, които бяха под закон, да избави всички онези, които поради страха от смъртта през целия си живот са били подчинени на робство. Така той изяви съвършено Божията слава, изпълни волята на Отца и ни дари спасения и живот. Благословено да е името на Господа.